Това има автоматични спирачки, what? Току-що разбрахме нов фичър и това е, че в момента RVR е напълно изключен и не свети от никъде. Пуска се автоматично и пуска някакви видове защитни системи. Днес ще разгледаме Sphero RVR+. На пръв поглед една доста елементарна играчка, която е много по-умна, отколкото предполагаме. Количка, която може да се програмира, но и да се надгражда. Количката идва под тази форма. Интересното при нея е, че отгоре Roll Cage може да съвсем спокойно да се махне, с което може да видим вътрешността на количката. Доста интересно, но истината се крие в този панел тук. Слагането на този панел дава една прекрасна основа за поставянето на добавки като Raspberry Pi, LittleBits, Microbit и други. Свързването става чрез тези два порта тук, като единия е USB, а другия е RJ11, който е стандартен за микробит. Също така смяната на панелите е много лесна. С едно копче се маха панела и след това съвсем лесно се поставя следващия. RVR Plus е оборудван с нов по-мощен мотор, който трябва да издържа до 1 кг тежест, но това ще го разберем в скорошните кратки видеоклипове, така че stay tuned. Разбира се, няма как да минем без цвят, заради това имаме RGB подсветка отпред, отзад, отляво и отдясно. Имаме отдолу RGB сензор, който може да засича цветовете, на които минава количката. Сега, най-големият въпрос. Как се управлява това нещо? Може би с джойстик, може би с телепатия? Ами, доста по-лесно е. Управлява се през приложението Sphero Edu, което може да бъде намерено за Android, iOS, macOS, Windows и като цяло почти всички операционни системи. Но ако не ви се тегли, разбира се, спокойно. Има и web приложение, което прави всичко още по-лесно. Новия RVR Plus е оборудван с нова батерия, която издържа до 2 часа. Разбира се, ако пуснем видеа на 4 канала бубо на микробита, батерията ще пада много по-бързо. Както е IQ-то ви. Това е най-добрият ви приятел, защото батерията се намира ето тук. И това е ключа за отключването й. Доста satisfying. Един минус е, че батерията трябва да бъде извадена, за да може да се зареди чрез USB-C порт и след това трябва да бъде сложена отново в RVR-а. Много кефи как е като презареждане. Като в Call of Duty. Робота може да се програмира с рисуване или с блоково програмиране, или за по-амбициозните от вас има JavaScript и Python. Първото нещо, което трябва да направим е да го включим, като задържим Power бутона от дясната му страна. След това светва в приятно синьо, което означава, че е готов за свързване. Преминаваме към нашето устройство. След като сме инсталирали програмата или сме отворили web приложението, цъкаме Create Program. Избираме начин на кодиране, което в нашия случай е Blocks. И след това избираме нашето устройство, което е Sphero RVR Plus и след това Create. И това е основният екран, който ще ни е за програмирането. Още от началото можем да видим, че отдолу имаме функции за Roll, т.е. за движение и още различни възможности, които може да разгледаме през различните категории. Но преди да започнем да пишем код, трябва да свържем нашия робот. Цъкаме Connect. Оп. И избираме нашия робот. Преди да започнем да пишем код, мисля, че има една много яка функция, която трябва да й се обърне внимание. С избирането на този бутон влизаме в ръчното управление на колата. Какво означава това? Ако сте на компютър с WASD, ако сте на телефон с вградения джойстик, който е на екраните, можете да движите колата абсолютно ръчно. Без нужда от никакъв код. Един вид нали, два приятели. Какво правиш? Ето нищо, вече китайци всичко правят. Още от началото забелязваме, че тази количка е доста по-стабилна от Sphero Bolt Plus. Видеото с ревюто на Bolt Plus може да намерите в описанието на клипа. Сега, нека да напишем малко код. Писането на код е изключително интуитивно. Може да хванем едно блокче, като в този случай блокчето ни е за движение. Може да се види, че е в категорията Movements. Започваме с движение, в каква посока искаме напред, с каква скорост, да речем 100. И какво да бъде разстоянието, искаме да е 100 см. След това нещо, което трябва да направим, е да сложим нашия
RVR където искаме и да цъкнем старт. Много добре, но нека си поиграем малко повече с кода. Идеята ми е в момента, ако го пусна така, ще се качиш ли? Абсолютно се качва. Не ми е идеята и може би нещо подобно. Сега ще нещо като така това отгоре. Път, че перфектно е. Така, нека да видим. Реално погледнато се справя абсолютно с препятствията и минава като танк. А както знаем от миналия епизод, който може да се намери в описанието, Sphero Bolt Plus имаше проблеми с качването на тези препятствия, на тези стръмни планини. Да. Нека да видим как ще се справи с тази платформа. Давай. Стъкна. Не, трябва да му засилка. Да видим сега. Това право ги разби. Найс. Доколкото разбирам, силата на този STEM робот не е в самата му функционалност, колкото до това какво може да се добави към него с тази платформа. Съжаление, в момента нямаме налични части, с които може да го тестваме, но може да напишете в коментарите какво искате да видите от нас, сложено от този робот. Това беше всичко от Sphero RVR+. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате и да ни последвате в другите социални мрежи TikTok, Instagram и Facebook. Като някакъв трансформер си тук. Sphero RVR+ може да се намери за закупуване в сайта на Технократи, линк в описанието. Не забравяйте да следите нашето съдържание, защото съвсем скоро ще го изправим на STEM битка срещу неговите двама братовчеди.